на днешния ден през 1876 година избухва Априлското въстание. То е връхна точка в българското национално-освободително движение през епохата на Възраждането. Негова задача е извоюването на независимост на България от Османската империя. С наближаване на решителния час възниква идеята за свикване на общо събрание, на което да се обсъдят основните въпроси на предстоящото въстание. Събранието се провежда от 14 до 16 април 1876 година в местността Оборище. Но заради предателството на един от присъстващите участници Ненко Терзийски, местните турски власти научават за взетите решения и предприемат незабавни контрадействия. Мерки за арестуването на ръководителите на революционната организация, като изпращат специални конни отделения в Копривщица и Панагюрище. На 19 април една конна полицейска група, предвождана от Неджеп Ага, пристига в Копривщица, за да арестува ръководителите на местния революционен комитет. Опитът за арест на Тодор Каблешков е неуспешен, но в отговор на нападението той обявява въстанието на 20 април.